Ето правим едно видео днеска на коя дата? 7 Каква хай на видео? Хай! На 3 3 Джина каза на Ника, че се обичат. Гюци. Гюци. Фол бисец. И фол бисец. Шаде так. Так е. Браво на моите момченци. Правим днеска видеото. Нико и Джина се обичат. Си казаха по... Лици. През наследницата дишаме винаги. Ето ме мен. Не, ти наш мальчик, ти си малек. Не, ти свети. Не, ти свети. Зивот. То. Помет. Вие са едно бъде? Едно. Да, ту хачи ти нищо веще раймал. Окей. Окей. Тан ту, он си он не харихам. Супер, да си гута идея. Да си. Видър. Ана хазу ги хърт, гута идея. Едно мал цузамен. Do? Alle zusammen. Super. Das ist eine gute Idee. Super. Gina, sag etwas. Machen wir ein Video heute? Warum? Machen wir ein Video? Gehen wir ins Schwimmen? Und, bist du auch schwimmen? Ja, ich komme. Ja, nur eine große. Nur Kinder. Wo ist Kinderschwimmbad? Kinderschwimmbad, aber sowieso mit einer großen, immer. Aha. Mit deinem Vater oder mit mir oder mit Mutter oder mit meiner Frau. Verstehst du? Muss ja. Immer die kleinen Kinder? Einmal, die Erwachsenen. Erwachsenen, immer. Da, ja, das ist Gesetz. Nico, jetzt die beiden, ja? Du und. Ja, okay, ja die beiden. Давай, моята момчеца, сладка. Не стъпай това якенце за пиляце. Паси го малко. Ту му штопа. Нико, ти настрани слага якито златно му. За да е чистичко всичко. Окей? Кино! Давай, давай, пускай се седне. Колко видео направихме? 3 минути видео, браво! Хайде, искам сега двамата да са пуснати. С Джина. Хумрет! Хубава панорама, всичко се вижда. Във Вайспитал, ето го и басе надолу. Има след половин час сме вътре. Окей. Okay. А, тук има. Тук има някакви животинки, ще отим да ги видим сега. Ето го и парка. В едно малко парче с малки птички. Папагалчета. В Вайспитал. Е-о! Ки-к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 и. Ей, папагалче, я кажи нещо. Кажи нещо. Кажи нещо, папагалче. Кажи нещо, папагалче. Браво! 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 О! Вау!
А, хубаво погълчето. Ей, хубавеца! Как се казваш ти, хубавеца? Е? Хубавеца! Ей, хубавеца! Хубавеца, малък! Ей, хубавеца! Хубавеца! Да, красавеца ми той! Папагалчето ми, браво, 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 браво! Браво, папагалче! Браво, браво, браво! Ей, много птички тук, бе! Браво на птичките! Ей, хубавеца, ти си много красив, бе! Браво! Какво е това да ти сега пъти? Има много папагалчета от татъка. Пуснахте ли с жена? Заедно. Празумнахте ли са двамата заедно? Да. Окей. Много хубаво момиченци. Много сладко момиченци. Супер, браво! Гута идея! Генгърди! Папагай, хат! Папагай! Ето за мен! Помогни на Ана също! Дай на Ана ръкичичка пак! Браво! Ръчичка, Ана! Браво! Я, бисхен, я, камазо, зовахен, я, браво. Еци, байде? Ех, ума, ум, я? Диспропорне. Са мали три. А, не, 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 ти, после се те. Не, не, Ана, ти чакай, първо тях двамата да се пуснат. Айде, чакай. Нека и двой път двамата да се пуснат. Супер. Але, дзама, я, браво. Еци, байде, ну, байде. Да си сгута идея. Вау, супер! Сина, там вида ухе! Ана, не ми ни яке! Нико не ми ди яке. Я хелпте, хелпен дир.